9.41 минути, уважаеми слушатели. Никола Бало вече е в студиото. Добро утро, Ники. Добро утро, Мишо. И нямаме Facebook Live, но това не значи, че пък няма да има бързо видео след това от нашия разговор. Или както ти смяташ, аз съм далеч от това, но благодарение на блога ти, Ник съм Бал, това е 176 брой на първо подай. Точно така, изброили сме ги от началото до момента. Чакай, кажи сега, чок, стой, чакай. Чакай. Това си е анбоксинг, какво няма. Отваря се кутия. А, започваме ли вече? Еми да, тече, ефирът тече, той ни чака. Тече, няма да губим ценно време. Оле-ле, нещо огромно извади Никола. Една плочка гигантска. Да. Да, днес първо подарик представяме един, всъщност най-новия модел на Sony, който пристига на българския пазар. И изобщо това е Sony Xperia XA Ultra. Тоест, базира се на вече познат модел за някои потребители. Поне XA, който се характеризира с тези изключително тънки рамки от двете страни. Виждаш, че екрана е почти от край до край. Yeah. Но тук ултрата всъщност подсказва, че става въпрос за огромен екран, който е 6 инчов с Full HD резолюция и съответно това нещо е насочено към хората, които наистина искат повече площ, за примерно да четат по-лесно, да гледат видео и така нататък. Към доктор Ненков е насочено, защото той умира за такива големи екрани. И за него, да. Той каза, че иска да е супер-супер як. Този телефон не е от най-високия ценови клас, така че дори може да спести пари, ако реши да се лиши от някои екстри. Но друг интересен акцент тук е, че предната камера виждаш, че е огромен сензор. Да. Интересното за нея е, че е с оптична стабилизация на изображението, т.е. целият сензор се движи, така че да убира трептенето на ръката. Така че като си правиш селфита, особено това нещо помага вечерно време, когато всяко движение ти размазва кадъра. Така че един телефон и за селфита е това нещо. Основната камера е интересното, че няма такава оптична стабилизация. Така че акцентът тук наистина е върху... Да, ако ви трепери ръката, ще трябва да се оправят. Еми, ще снимате с предната камера. Да, за влогъри и такива потребители е идеално. Добре. А иначе като... Иначе като характеристики е модел по-скоро в средния ценови сегмент, като дизайн изглежда доста приятно според мен. Всъщност акцента му е този... Доста е голям. Красив дисплей. 6 инча, голямо нещо е това. Да. Не е за всеки джоб със сигурност и за всяка ръка. А всеки джоб имаш предвид, че е скъп ли? Не, напротив. Буквално имам предвид. За всеки джоб няма да се събере това нещо. Добре. Иначе да кажем, с 8 ядрен процесор, MediaTek, не е с решение на Snapdragon, които са по-популярни, с 3 GB RAM, 16 GB вградена памет и microSD слот. Основната камера е 21 MP, предната, която казахме с оптичната стабилизация, 16 MP. И това е всъщност нещо интересно. И иначе батерията обещава до 2 денонощия живот, както повечето модели, всъщност всички вече на Sony. Разбира се, има условия дали ще издържи 2 денонощия, но едно денонощие със сигурност издържа, което е пак похвално. Голям телевизор е това. Голям телевизор. Точно за четене по-лесно, според мен, за гледане на видео, браузване в сайтове. Как да разбера GPS-а му работи ли? GPS-а му работи, господин Ненков. Дали добре му работи, как да разбера? Не, сега цъкнах на Maps, обаче Никто нещо... Никто играеш Pokemon Go. Ето, господин Ненков, да си, доктор Ненков, да си пусне Pokemon Go и ако всичко е наред там, значи GPS-а работи. Защото приложението се основава до голяма степен на GPS. Да. Като каза Pokemon, видях и една таксиметрова компания вече предлага Pokemon такси. Айде, Стивен, да гоните покемони. Да, ето тук съобщение, Мут Йелоу такси. Да, ради. Не опознаваме сега, ако се не лъжа. Чай само да погледна. Това е скандално. Ето, привет, в София вече има Pokemon такси. Компанията, която го предлага, е, се зарежда. Зарежда ми се нещо, блокира, като стана въпрос за Pokemon. иска ми обаче интернет, ми иска... То няма никакви настройки, Google трябва Maps. Да се логнеш с профила си в добре. Google, така че още не можеш да стартираш всичко. Току-що го включваме така или иначе за първи път, заради това. Да. Няма как да проверим да, в реално време как му работи картата. Сега, ето, от средата на юли в София вече има таксиметрова услуга Pokemon Taxi, която предоставя безопасно ловене на покемони. Новината е от Калин Кокошаров, изпълнителен директор на Yellow Taxi. Честито на софианци. Да, хора използват, забележи практиката каква е, доста хора го използват. Има клиенти, които излизат в обедната си почивка и използват услугата. В обедната си почивка.
да ловят покемон. Тоест не са деца. Имало и случаи на чужденци, които са наели такси за цял ден, освен София, са обиколили други градове. Абе, пусти. Тази услуга позволява 4 човека да наемат автомобил за 25 лева на час, неограничен пробег в рамките на София, с който да ловят покемони. Еми, това е бизнес. Развиват се нещата. Тази мания почва да отминава, надявам се. Аз не се надявам, то за децата според мен ще остане по-вълнуващо и мисля, че за тях всъщност не е толкова... Не можем да ги критикуваме, защото това е нещо, което ги кара да излизат навън, да се срещат с приятели, да обикарят напред-назад и след като имат свободното време да го правят, да. Ако нямат какво друго да правят. В този бърз свят на нови технологии, всяка една мания бързо ще отминава и ще следва нова. Вероятно, да. Добре, да се съсредоточим сега върху новината, която е водеща в Nixambal, а именно Galaxy Note 7. Galaxy Note 7. Да. Какво? Излязох всички подробности за него или? Вчера беше световната премиера, вчера вечерта, 6 часа българско време, представиха Samsung Galaxy Note 7. Това е новия фаблет, т.е. също почти толкова голямо устройство, 5,7 инча, с топ характеристики, страхотен дизайн. Интересното е, че имаме вече двойно извит дисплей, както при Edge серията, само че тук не се нарича Edge модела и един единствен няма такъв с плосък екран. Другото нещо, което е интересно за първи път в тази серия също, това е серията с писалката, да кажем, с стилуса, който е в самия телефон, S Pen, така наречен. За първи път този такъв модел е водоустойчив и самия стилус и вътре гнездото на стилуса, всичко е защитено, така че можеш дори да пишеш под вода, предполагам. Не знам дали някой ще го пробва, но теоретично има такава възможност. Другото интересно нещо, въвеждат Samsung за първи път в свой телефон скенер на ириса. Освен скенер за пръстови отпечатъци, тук има и такъв сензор. Идеята, разбира се, за повече защита, за логване в сайтове, за достъп до информация. Имат, например, вече една приложение, да кажем, Secure Folder, т.е. защитена папка, която, примерно, може да достъпваш само ти чрез сканиране на твоето око, твоите ретина. Тоест, порно от файловете там да си държиш. Така го разбирам. Ами с този голям екран предполагам, че има смисъл да в този телефон да съхраняваш такова съдържание. Защото на мен е още, извинявай, че те прекъсвам, не ми е ясна опцията Private Browsing. Какво значи това? Това е да не оставяш следи. Предлагат го разни телефони. Да, това е да не оставяш history. Да не оставя в браузър, защото иначе ти оставя, което по принцип е удобно да можеш после да се върнеш на някакъв сайт. Но когато влизаш в някакви сайт, например, не искаш да имаш. Pornhub.com, да. Например. Така. Не знам дали има такъв, измислих си го. Не знам. Тук от незнаене ще се окаже, че ще оцелим всички сайтове. Добре. Да, така, интересното е, че иначе се запазват много от характеристиките на серията Galaxy S7, които са си стандартните флагмани на Samsung. Пренасят си тук. Камерата е същата, дисплея е същия, само че малко по-голям. Процесор, RAM памет и така нататък. Така че основното ново, можем да кажем, USB Type-C порт, най-после новия стандарт Samsung въвеждат за първи път с този модел, скенера на ириса, който казваме, защитата от вода го имаше при S7, но вече за първи път вече и при Note-а, и много допълнителни и нови екстри за писалката. Тя е вече с по-фин писец, така че Защо държат на стилуса? Ползва ли си този? Аз не знам. Да, не знам. Явно... Или като запазена марка ли го слагат? Това е нещо, което ги отличава, но просто... Не знам доколко се ползва, дали може да си извади такава статистика и дали биха извадили. Да, не е ясно дали биха извадили. Аз лично съм ползвал Note 3 преди години, въобще никога не съм извадил това нещо. Аз имам таблет с стилус, която си стои там химикалката вътре, въобще не се ползва за нищо. За какво ми е? Ами ето, те развиват много допълнителни функции за това нещо. Сега, например, докато си браузваш, примерно с писалката, местиш сайта и виждаш някаква непозната дума, ако четеш чужд език, само минаваш с писалката върху нея и то ти я превежда, което е, нали, нещо много интересно. Нещо полезно, да кажа. Може да правиш някакви гифчета, анимации на каквато и да е част от екрана. Въвеждат нови екстри, с които се надяват, изглежда, да направят стилуса по-ползван и по-интересен за хората. И... Не знам доколко. А ти си направил сравнение между 7 и 5, така ли? Това всъщност е сравнение от Samsung, да, просто го изнесло в отделен материал. Показва се нагледно, доста ясно с какво новия модел Note 7 е по-интересен от Note 5. Да кажем, че няма Note 6, т.е. тази година решиха директно да минат на Note 7. Може би се говори, че заради това да изравнят сериите, т.е. Galaxy S7 тази година, да е равна с серията Note 7. Да няма някакво разминаване, хората да не се бъркат, което е малко глупаво, но така са решили. И така.
да се върнем само към това, което показахме с Sony-то, голямото Sony 6-инчови дисплей, то от каква ценова категория? Под 1000 лева, може би 8-9, максимум 900. Като ново? Ново, чисто ново, без договор. С договор може да падне доста надолу. Ще го има. Има го вече, вече да. Го вече се продава. Добре. И тогава вадиме цената на Galaxy Note 7. Цената на Galaxy Note 7 може би 850 евро, което е скандално висока цена, но вървият цен по-нагоре. Това отива към 1700 лева. Това си върви към една чудесна нова Лада. Да. Не, не, за Лада чак не, ама а скъп телефон ще дойде. А кога му беше? А тя му беше премиерата вече? Премиерата беше официално, просто го представиха вчера. От средата на август започват в света и в България поръчки. А, в България ще го очаква на пазар първите дни на септември. 1-2 септември. Всички оператори ще го имат. И тук можем да кажем нещо между другото за читателите на блога, че сега всъщност след Дарик отивам да записваме новия епизод на Tech Drive. Това е интервюто в автомобил Opel, който правим. Специален гост ще бъде представител на Samsung България, с когото всъщност ще си поговорим точно за този модел. Той ще го покаже, т.е. ден след премиерата имаме бройка и ще разкаже всъщност и ще му задам всички тия въпроси, които в момента се питаме. Кога ще дойде, колко ще струва, кой ще го продава, кои цветове. Между другото, цветовете са страшно готини. Има синьо, което е близко до това в блога и на мен страшно ми хареса този цвят. Добре, това ще бъде, тогава ще чакаме другата Tech Drive. Да. А приключиха обаче изданията ти, свързани с 4G мрежата на MTEL, нали? Мина последния епизод. И радвам се, че си проследи. Не, не, следя аз. Плюс това много новини излязоха покрай твоите епизоди от MTEL за 4G. Mm-hmm. Специално, че от хората ползвали 4G до 31 юли, когато бе обявен безплатното ползване, ще могат да ползват безплатно и в следващ период, само че не се уточнява до кога. Безкрайно. Безкрайно, да. Значи, окей, безкрайно. И другата новина, че 4G вече има в Софийското метро. Да, всички оператори, това така или иначе мрежата в метрото си е съвместен проект, всички инвестират заедно, няма смисъл отделно. Ericsson го изпълнява и вече има и по новите отсечки, новите спирки, навсякъде дори да се движиш, трябва да имаш обхват, казват и трите оператора. Така. Да имаш обхват 3G и 4G покрити. Да, всъщност ти, щом имаш телефония, ще имаш и 3G. 4G. Да. Добре, това също е добра новина, защото все повече, с откриването на повече спирки на метрото, все повече хора го ползват. Е нормално. И това обаче ще се усети едва когато започне сега сезона на учениците и на работещите. Mm-hmm. Септември месец. Ще забием всички телефоните. Защото в момента е лекичко. Леко се пътува в метрото им преди. Ами имаше в Twitter вече съобщения, виждам, пишат хората, слуховете са оказали верни, наистина има обхват, така че поздравяват операторите, потребителите. Добре. Е хубаво, че имаме. Щях да ти питам, какво стана с онази система, която ние на времето с колегата Райчев тествахме от стадион Герена, тази система за прехвърляне, виртуално прехвърляне на мощности по клетки. Да. Мисля, че няма някакви анонси. Няма новина, да, защото те говореха, че просто анонсират, че започват да я разработват. Дали е разработена, не знам. Както и да е, те ни слушат хората от MTL, ще нанесат корекции, ако нещо ние не знаем. Не, казвам го не случайно, защото скоро се случи, мисля, че на матча на Левски на Герена. Там имаше... по-скоро нямаше проблеми. По-скоро доста хора гледах как качваха, да, и спокойно качваха при 30-40 хиляди души, спокойно да качваш снимки и така нататък, нали, през 3G, 4G дори. Това значи, че може би работи в някакъв смисъл тази система. Ами не съм сигурен, че е пуснато. Тогава обявиха, да, с вас, когато бяхме на събитието, но не знам някакви новини дали има по темата. Добре. Не, то всъщност се усеща като потребител, ако си на голямо събитие и нямаш проблем с мрежата. Да, или някой просто са успели, други не са успели, всъщност заради тия някой. Да, така се случва много пъти. Така. Имаме нещо много интересно. Между другото, аз ти го пуснах на теб, ти го сподели това. Да, разкажи го, защото това е много важно за потребителите. За оператори, да. Какво се случва, ако прекратите договора си с даден оператор? Предсрочно. Това е нещо много интересно в момента за българския пазар, тъй като се правят промени. Комисията за защита на потребителите изисква от операторите, не знам колко може да ги накара, но вече се случва при два от операторите. И в блога има всъщност материал, който много простичко описва какво се случва, ако си клиент на MTEL, Vivacom и Telenor и искаш да си спреш договора предсрочно, т.е. ти си подписал за 2 години, на 6-я месец или на 15-ти месец, когато иде, преди да ти е изтекал договора, ти решаваш, че искаш да си прекратиш взаимоотношението с тях и какви са условията.
При Vivacom и при MTEL е въведено правилото, че дължиш само 3 месечни такси в пълен размер, т.е. ако ти си подписал на план за 15 лева промоционално, той по принцип е бил 20 лева, ти ще платиш 3 месечни такси по 20 лева, плюс част от отстъпките, които ти ползват, това си челява по малко сложен начин, трябва да го видят написано хората. Има го написано, да. Има го написано, да, не мога да го обясня достатъчно ясно, но като цяло по-добре, отколкото условията до сега. Защото до момента се изискваше да платиш абсолютно всички оставащи такси. До края на сърпната. Да, все едно си го ползвал, но ти де-факто не си го ползвал. Да. Единствено при Теленор все още има отказ или поне още се оговарят с КЗП, не знам на какъв етап точно са в преговорите си и там те първо се очаква, там все още важи правилото всички месечни такси до оставащия срок на договора. Така че очакваме и там и вече това ще стане малко по-лесно. Да, в случая се усложнява схемата от това, че вероятно вие в договора си ползвате някакви отстъпки, намаления, екстри и така нататък. Тези 3 месечни такси, които трябва да платите, обаче на тях се надхвърлят и тези отстъпки, които бихте ползвали, ако останете абонат. Всъщност вие трябва да платите разлика. Бе, много, много е сложно да го... Тоест, аз си го представям, нали, но трудно да го обясниш. Трудно, аз това съм го изписал като за трябва много да простичък начин. Да. Но далеч по-добре от предишните условия. Да, въпреки че пак има много недоволни хора, но не може просто да ти кажете ми добре, зачерпваме договора, чао. Да. Те все пак са разчитали, нали, смятали по някакъв начин, дали са ти някакви отстъпки, които си ползвал, дали са ти телефон с преференциална цена и така нататък. Но припомни, мисля, че не се лъжа, практиката е, ако сменяш оператора си, мобилния оператор, при този, при който отиваш, той да поеме твоите разлики, твоите разходи. Да, ние си имам подобен случай. Той... За големи групи абонати, които се прехвърлят. Значи, когато се прехвърляш, ти отиваш при новия оператор, казваш, искам да дойда при вас и те ти правят всички документи, но ти трябва да си покриеш задълженията при стария оператор задължително. Този бюджет, който обикновено се дава за нови телефони или нямам си какво, ти можеш да го изтъргуваш, като те да ти платят неустойката. А това е според мен за фирми. За големи групи абонати, да. За това, да, но частни клиенти не... За частния, да, няма да стане това. За частния, ако правиш по 500 лева сметка, може да ти направят тази. Да. И добре, аз да се оплача, че Facebook Live успя да ми източи лимита на... И на мен ми източи лимита. Да. И не мога да повярвам, просто от 10 дни съм на най-ниската скорост. И аз. И непрекъсто опитвам през MTEL Surf да си увелича скоростта и не се случва. През сайт. Искаш да си добавиш още мегабайт? Ами искам да работя нормално, т.е. в момента аз съм с най-ниския вариант на връзка. Нали, на 3G, 4G. Да. Еми, това добре ли е? Не е добре. И не е добре. Не знам как изчезнаха тия 4000 мегабайта за 20 дена. Да му се не види. От Facebook Live. Абе, аз не стримвам толкова. Аз си ги сметнах. 6 клипа съм направил, средно по 10 минути. Ага. И това ми източи... Ами трябва да си пускаш Wi-Fi, ако си тук. Ако си навън, не, аз тук съм с Wi-Fi, но навън, примерно на Албена, на плажа, на такото няма Wi-Fi. Има да е, ама трудна работа. Така че трябва да минеме на някакви планове XL, гледам. XXL. Ами имаше хубави промоции, да. На Vivacom промоциите вчера приключиха, аз точно за това написах какви са условията вече. А ти за Vivacom който... говориш, аз съм на MTEL, да. Не, просто те бяха най-интересните планове до момента, супер промоции бяха. Но да предупредим хората, че когато се стрива през телефона без Wi-Fi, е опасно, т.е. опасно да си източите кредит там на мегабайт. Просто ще потърпите после няколко дена с тъжна връзка. Тъжна връзка, аз ще търпа до 15-ти. Не, аз до 8. Някакви други лични проблеми. Нещо да се оплачеме. Не, това е защото предполагам, че и на други хора им се е случило. Да. Добре, Ники, благодаря ти. Това беше първо подарък, 176-то издание. Интересни неща и за гледане, но всичко това в Никсамбал. Малко по-късно. Дарик.